В тенджерка слагаме 100 грама масълце да се разтопи и запържваме една глава лук. След като лука е умекнал, добавяме 10 клетки чесън. Към тях добавяме и един настърган морков. Една степена лъжица брашно и разпъркваме хубаво. Добавяме 400 мл бульон по избор, аз сложих зелен чукот. Една чайна лъжичка сол, една чайна лъжичка черен пипер и една чайна лъжичка червен пипер. Оставяме така, докато заври. След като зеленчуците вече са умекнали и водата е завряла, може да добавим броколите заедно с една чайна чаша прясно мляко. Оставяме така за около 10 минутки да умекнат броколите и слагаме малко магданоз. Готово, това е. За финал може да поръсите с настърган кашкавал. Става невероятно вкусно. Добър апетит!